Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие сте каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа една страхотна класическа рецепта, доста лесна за приготвяне, свинско с кисело зеленце на фурна, като дори ще му добавя и леко опушен вкус, благодарение на това мезе, което тъста ми си прави на варели. То вече, за съжаление, е леко пресъхнало, но за готвяне е чудесно да се сложи в боб или както сега в зелето, защото там омеква, пуска си от вкуса и става изключително вкусно. Съвсем наскоро качихме и видео за свинско с ориз, така че ако искате пък да си приготвите тази рецепта, ще оставя линк тук горе в дясно, както и долу в описанието. Започвам свинското с кисело зеле, като си нарязвам половин главичка лук. А на котлона вече съм си подготвил дълбок тиган, който се загрява, за да мога да задуша лука заедно с месцето. Добавям в тигана обилно количество мазнина, може да използвате олио или пък свинска маса, ако разполагате с такава. Докато мазнината се нагрява, си нарязвам и свинското месо, което е свински врат, пържолки, които са изключително тънки нарязани, за съжаление, но нямаше друг избор в магазина, затова се наложи да взема от тях. Но пак ще стане доста вкусно, след като се сготви заедно с зелето месото. Нарязвам ги на едри хапки по този начин. Като мазнината се е понагряла, мога да добавя месото в тигана. След като месото посивее от всички страни, мога да добавя и лука. Тук не гоним карамелизация, а по-скоро задушаване на месото. Добавям една ракиена чашка топла вода и го оставям да се задушава на тих огън под капак. През това време ще нарежа киселото зеле. За рецептата ще ми трябва една не много голяма зелчица. Като съотношението на зеле и месо трябва да бъде горе-долу 2:1. Т.е. на 2 части зеле, една част месо, като грамажи. Ако киселото зеле, което използвате, е твърде солено, може да го изкиснете в хладка вода за 10 на 15 минутки. В моят случай няма нужда това да се прави, просто го изплакнах съвсем леко с студена водичка от неговата си зелева чорба. Тук си приготвям и тавичката, в която ще пека зелето и свинското. Месото вече е останало почти изцяло на мазнинка, лукът е омекнал, почти се е стопил, така че мога да го преместя в тавичката. Тъй като и парчетата месо не бяха кой знае колко големи, на месото с този размер му трябва около 15 на минутки да се задуши под капака. После ще имаме още доста готвене във фурната, така че не се притеснявайте. Тук в мазнинката, която остава в тигана, сега ще запържа за кратко и зелето. След около 15 на минутки зелето също се е позадушило, поумекнало е и сме готови да добавим и малко подправки за овкусяване. Това в моят случай са по една супена лъжица червен пипер. Ще добавя малко черен пипер, както и малко сушени люти чушки. Друг вариант, освен месото, за да добавите опушен вкус, е да сложите опушени чушки, като в моят случай това са супер ароматни чипотле флейки. Слагам и една щипка люто, което е абсолютно по желание. Червеният пипер също се запържи за 20 на секунди, за да може да си пусне от аромата и прехвърлям зелето в тавичката. Тук добавям пушеното месце, което вече съм нарязал на по-малки хапки, 1-2 дафинови листа, както и 2 скилитки чесън, които дори няма да обелвам, те ще си пуснат аромата много приятно. И тъй като моето зеле е, дори бих казал, леко безсолно, овкусявам с няколко щипки сол. Тъй като и месото също не съм го солил по време на запържването. Разбърквам добре. В тигана сипвам една чайна чаша топла вода. Първо, че ще обере хубаво всички приятни парченца, които са останали по него, а ще се нагрее, така че да почне по-бързо да се готви нашето зеле във фурната. Добавям тук. Слагам едно алуминиево фолио и вкарвам в предварително загрята фурна на 200 градуса за поне 45-50 минутки, след което вече ще може да открием и да запечем до приятен загар. Ето сега ще ви покажа как изглежда зелето след около 1 час във фурната. Когато му махате фолиото, много внимавайте, защото отдолу има събрана гореща пара и може да ви изгори ръката. По-голямата част от течността вече се е изпарила, така че мога да го върна, за да придобие и много хубав цвят отгоре. Оставям го във фурната ориентировъчно за още 20 на минутки, но се водете от цвета по-скоро, а не толкова от времето.
Зелето получи страхотна коричка отгоре и по ръбовете на тавичката леко е загоряло. Майка ми на времето имаше един лав, че ако не загори тавата, когато се готви зеле, значи не е готово. Сипвам си, за да го опитам. Месото изглежда супер крехко и много приятно се усеща опушеният аромат от мезето, което добавих. Ето, може да видите месото, че не му трябва дори ножче, с вилички само се разпада. Страхотно се е изготвило и насол е много добре. Изключително съм доволен от това как се получи зелето с месото, приятели. Още една класическа рецепта, която може да си приготвите вкъщи и долу в коментарите да споделите как се получва при вас. Между другото, ако имате нужда от ножове или дъски за рязане, както и камъни за заточване, може да се възползвате от нашия промокод MIRO10 в сайта chunchebg.com, където имате 10% отстъпка. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще ви очакваме отново следващия път. Чао, чао!